chiave sono queste. Il combinato di testi che c'è davanti, l'abbiamo cambiato e poi на родници, здравейте. Какви са предварителните нагласи? Ще успеете ли днес да постигнете съгласие? Не. Така че нагласи за съгласие няма. А вие като НП какво си се договорихте? Твърдо стиме за Манфред Вебер и ние имаме време. А план Б? План Б, когато се изчерпа план А. Така че продължават на български пазарлъците, а на европейски консултации. Тези консултации, понеже прегряха телефоните на много европейски лидери, пък и не само телефоните... По 3-4 разговора телефон... имам на ден. А, точно това ще имам. Минимум по 3-4 разговора и просто въртат се различни кандидати. Но ние имаме партийно решение. Изборите е спечелила Европейската народна партия с по закон, както съвета сме взели решение, с предварително посочен шпицен или водещ кандидат. Така че ние стоиме като партия победител зад избора на председател на Европейската комисия от името на ЕНП. От това, което виждам, надали ще договорим тази вечер, но консултациите ще продължат. Приемливо ли е за вашата партия оставането на системата шпицен кандидат, но не този на Европейската народна партия? Има ли червена граница, която според Европейската народна партия не трябва да бъде? Това само в България може да се случи. Нали? Да загубиш изборите, да издържиш да управляваш. Както е, защото БСП с Орешарски. Усилено се говори, че може да се даде Еврокомисията на народната партия, но не на Вебер. Пак казвам. Пак на човек от народната партия. Да. Има такъв вариант, след като се... След като и Кристалина като име се... върти в обращение и още няколко кандидата, но... Тя е кандидата на Вишеград. Сега, понеже идвам от Европейската народна партия, решението на ЕНП, поддържаме Вебер като план А и сме единни в това. След това какво ще се случи, друга тема. А Вишеградската четворка, кой кандидат подкрепят? Те се изказаха някои техни лидери за Берния, т.е. ЕНП, но не Вебер. Снощи говорих с Мишел Берния. Снощи. Късни доби. Какво ви каза? Какво ви каза? Би бил добър кандидат. А вие споделяте ли това мнение? Аз споделям решенията на Европейската народна партия. И това е отговорното решение. Имаме ясно разписани правила. Водещия кандидат на партиите и затова толкова активно се включиха европейските граждани, защото имаше физически лица, които да участват. Това число и Франк Тимерманс, един фантастичен ръководител. Но тяхната партия е втора. Кондиционира ли решението за домакинство на агенцията вашата подкрепа, да речем, за другите кандидатури? Вие тогава казахте, че ще седите, ще наблюдавате и дали няма вариант да пускаме компенсация като, примерно, лидерско място в, на агенцията, да речем. И миналия път ви казах и сега ще кажа. Всяко изказване днеска е грешно. Неправилно, предварително, прибързано и бъбриво казано. Аз не съм такъв човек. А господин премиер, с позицията на господин Тусков, това е слабост? Смисъл? Кога подкрепа България? За поста. Имаме вижте колко поста. И затова ние казваме, ние като НРП имаме време. Имаме си председател на Европейската комисия, колкото то. Спечелили сме изборите второ? Стоиме си на позиция. Има освен председател на Европейската комисия, позиция председател на Европейски парламент, позиция председател на Европейски съвет. Не забравяйте, че Европейската централна банка ще има нов ръководител и външен министър на Европейския съюз. Пет изключително важни позиции. И тези консултации, както ви ги наричате, в момента върват по всичките позиции, за да може накрая при този много разнороден парламент и тези, които ще се предложат като пакета, могат да бъдат избрани. Защото в единия случай може да бъде избран само председател на комисия, пък да не се одобри шеф на парламент. Разбирате, много групи се
и действително е сложно. Затова има излъчени преговарящи, те работят. Очаква се Туск да извади три имена на едно малко лище днеска. Знаете ли кои са тези? Вчера на обяд говорих с него, знам ги, но пак казвам. Това са... глупово да се изкаже на този етап. Име днеска на този етап. Господин премиер, важно да има въпрос в България. Моля ви за коментар относно твърдението, че е застрашена енергийната сигурност на страната, добре се става в София. ТЕЦ Варна се дава за осигуряване на... Не знам нищо по темата, между другото. Казаха ми, но ние си имаме много големи мощности, в които не по никакъв начин, защото работят всички блокове. Ремонта на и то пресрочно приключи на един от реакторите на производи, така че сега и водно-електрическите централи са пълни, АЕЦ работи на пълна мощност, трите централи в Маришкия басейн на пълна мощност. Така че да, важно е, да, интересно е името, нали, на собственика, за това се говори толкова. А и може би цената, на която все пак е станала? И цената, която я продава. Нямам за цена, аз не съм продавач и купувач. Ние, дискусията за партийните субсидии? Аз не мога да разбера защо продължава дискусия. Аз пак не мога да разбера. И вече почва да ми се вижда нахал. Преди две години цялата предизборна кампания на президента Радев мина на фона на субсидиите и референдума за 1 лев на глас. Нали помните ли вече вие толкова къса паметта? И тогава управляващите в наше лице се биеха всеки ден, че едва ли не са те виновни за това. Аз тогава поех ангажимент и веднага след изборите го внесохме в парламента. Другите партии не го подкрепи. Помните. Когато бях преди 5-6 месеца в шоуто на Слави Трифонов, поех ангажимент, че го вкарам пак. Тогава си спомните, че президента Радев отказа участие, за да не поема такъв ангажимент. До тогава нямаше никакви изказвания, че това е популистко, че това не е демократично, че това ще убие партиите. Напротив, бой по ГЕРБ от сутрин до вечер, защо това не се приема като партия с мнозинство. Или беше? Лъжа ли казвам от всичко това, което говоря? Поех ангажимент, внесохме за 1 лев. Какво искат от нас? Второ, казват, че не им достигат субсидии. Добре, щом не ви достигат субсидиите, ето има и американски модел към субсидията от 1 лев, която ние поддържаме, следствие на това, че 2,5 милиона посочиха този 1 лев. Другите не са се произнесли колко да са. Други предложения към момента нямаше. ДПС внесоха за 0. Ние не приехме тяхното решение. Отказваме. Защото ние поддържаме това, което 2,5 милиона, който както иска да ги нарича, за мен това е голяма част от народа и затова точно 1 лев съм посочил. Точно. Който не му стигат парите, има право, дали е гражданин, дали е фирма, който пожелае и не му стига, по най-прозрачния начин да посочи фирма Хикс или милионера Игрек от щатите, дарява толкова пари на дадената фирма. Проверяват сметна палата, служби, пред очите на хората става. Произход на пари и всичко остава. 100% прозрачно. И тогава, вместо както госпожа Нинова, уважавана от мен, лидер на БСП, в своето изказване каза, че бизнесмените в БСП да затворят портфейлите. Цитат. В момента е цитат това. Нали така? Каза, призовавам ги да затворят портфейлите си. Банкерите в БСП да спрат да викат граждани или делегати на конгреса и със сила да ги карат да си променят позиции. Някакво, между другото, става на престъпление в тези няколко изречения. Но приемаме, че те на конгресите си говорят винаги 5-6. Но да затворят портфели. Ето само да ги остават отворени. И съответно да посочат. Бизнесмена Хикс е внесъл
10 милиона в БСП, другия бизнесмен 5 милиона и да си ги узаконят. Старям, цитирам, не нападам. Цитат от нейното изказване. Нали го имате във вашата телевизия предполагам? Имате. Така че, ако може да пуснат нейния цитат и моя коментар, за да не излезе, че ги нападам. Защото преди няколко дни тя каза, че аз не съм успял и ГЕРБ да иззема оставка. Оставка, която тя подписа сама и връчи сама. Какво ще имам аз с нейната оставка? Аз не я накарах да я напиша на господа и госпожа. И вечерта чета по вашата телевизия, Борисов не можа да взема оставка. Я оставка, ти я написа сама. Аз не съм те карал, бе, човек. Айде пак по европейски теми. Да обясня и по наш. Кой ще е български комисар? Само Мария Неделчева. Кой? А защо е казвате Неделчева? Защото моят телефон е Неделчева. И аз съм я пратил Неделчева. И ако накрая може мъжи да го прекръста, ако искат. Където е родата, там е и... Където е жената, там е родата, там е силата. Така че, затова и казвам, ако се обиждат, нека да ми кажат, че ги обиждат. Значи може да е спокойно, че няма някой да изземе място. Защо да изземе? Ми не знам. Мисля, че е прекрасен комисар. Освен това, пряк двубой с госпожа Йончева победи. Скара най-добър резултат. А какъв ресор ще търсим за нея? Аз мисля, че този е най-модерни и най-хубави. То няма практика да си повтаря този сорт. Еми, аз казвам моето мнение, какво ще стане, да той е нов председател на комисия, кога ще се отчитува и така нататък. Това ще го говорим допълнително. Може ли да уточним, Върния, да. След като ви се обади, поиска ли ваша подкрепа? Не, няма да коментирам. А Върния, за Брексит си говорихте ли по други въпроси? И за Брексит. И за Брексит. Срещате ли се напрежение между Франция и Германия? Все пак това са... големите сили. Като минат сега, питайте ги. Те майче вече вътре си говорят от рано от рано. От рано от рано, колко да е от рано. Ние да тръгваме тогава. Ангела беше до скоро там. Но, да продължим по темата с Русия. И понеже Обединените патриоти, нашите коалиционни партньори, също предложиха, когато се събирахме, и тук имат право, защото ние сами започнахме да говорим по темата, за която се извинявам. И като се прибера, в момента съм възложил на Горанов и на Дариткова, даже и казах, виждаш, че не е лесно да си Цветанов и когато нещо се обявява или отиваш да говориш с опозицията, след това ще минеш и през тези, които ни подкрепят или които сме в коалиция, да им разкажеш за какво става въпрос. За детски градини, за подобни неща, те много пъти си настоявали. Така че сега да решим въпрос с субсидиите. Тя е такава, която народа поиска. Ако някой не му харесва, след това отново да започнем дебат, да си говорят каквото ще. Ако ние не го направим, ще да продължат да ни обвиняват нас. Аз не искам да ни обвиняват за нещо, което могат да го направят. Много предложения има за даване на пари, но на нас ни предстоят няколко големи харчи в тази страна, за да можем да вдигнем нивото на сигурност в България. Поднасяме извиненията, макар че бях възложил и на Дариткова, и на Горанова да ги обиколят и да им кажат. Спираме докато, ще проведеме коалиционен съвет и след като имаме решение, тогава вече ще търсим, ако има и други желаещи, искат да или верни решения, разбира се, ще си добре дошли си. Но държа да поднеса извиненията си на колегите, без да съм се чул с нито един от тях. Но аз мислех, че тъй като с Каракачанов два дена, три сме всеки ден по поне 4-5 часа заедно и можеше да ми каже, ако има нещо предвид, но да речем, като се прибера. Ма той Каракачанов беше казал, че даже го беше написал и се беше подписал, че много така лошо се чувства, няма вече доверие на своите сътрудници и така нататък. Имате ли му доверие? Ами в едно дело, което се води срещу него, той се беше аргументирал, че... Не, напротив, мотивиране много, да направи... Много зле се чувства. Мотивиране, и... понеже, пак казвам, и вчера, и онзи ден, с целият екип, който работи по самолетите, при добавянето на няма новия... доверие на най-близките си сътрудници. Еми, то и аз нямам да ти кажа. Аз се разделих с най-близкия си. С по-близък няма. А
със семейство нямам. Нали, за съжаление, семейството ми беше Цветанов. Всеки ден по пет пъти по всяка една тема и просто и сега ми липсва. Но се разделих. Така че го разбирам. В същото време трябва два кораба да се организират, трябва да се организират самолетите, 100 броя танкови машини. И това го прави той. Ново военно училище, подготовка. И никакво доверие. Мисля, че ние двамата си имаме доверие. Даже вчера лично настоях колегите да подкрепим и за ремонта на Су-25. Така че да имат пехотата поддръжка от въздуха с един от най-добрите самолети. За всеки да има по нещо за американците, за руснаците. Едното е 2 милиарда и 200, другото е 40 милиона. Просто да си спестите такива коментари, които не са правили. Какво? Ако има за какво? Има, има. Така ли? Дори да няма, то винаги има. Добре. Желая ви, беше ми приятно. Кога ще видим пак? Готовили сте за втори самолет? Аз със сигурност ще има. А и като гледам отношенията между Гърция, Турция и Кипър в момента на нашата граница, просто... Скоро с един колега говорих и той вика, бе, не ти завиждам и на тебе. От едната страна Крим на Черно море, от другата сега този конфликт, зад Косово, Сърбия. Не ни е лесно, но ние ще настояваме, ще поддържаме пред Европейския съвет и Турция, и Кипър, и Гърция да намерят дипломатически начин на базата на международните закони за териториалните води и да решат това въпрос. Тези дрънкания на оръжие хитин са добре, даже сега с Мицотакис се дръпнахме, обсъдихме и с него ситуацията там, защото бежанците са на границата. Ние в момента имаме нулева вълна, защото я поддържаме с хора, техника и дипломация. А това, че не започвате разговорите с Северна Македония, как го оценявате? Те имат много неща да поправят. Македонци? Да, и нека не ме разберете грешно, но докато се спори Гоце Делчев, българин ли е, македонец ли е, докато това дребнотемие на едни герои, които действително са се били за България и за Македония, за родния край. И най-хубите ни песни са свързани с тях, докато това е темата. И непрекъснато опозицията ще ме подпитват какво прави комисията, какво правят тези какво си. Нека да узрея. Не ме разбирайте грешно. Не се ли опасявате, че такова забавяне може да даде тласък на антиевропейските сили в Република Северна Македония? На нас ли трябва време да си подпишеме и да си довършим работата на комисията? При едни преговори това вече влизаме в друга хипотеза. След това ще кажат България ни спря или България ни пречи. Аз това не мога да допусна. България направи всичко и те си изстреляха в небето. Сега те трябва да направят компромиси по комисия. И антибългарската риторика. Аз говоря за антиевропейските сили. Не, аз говоря за антибългарска. За мен е по-важна антибългарска. Който иска да бъде в Европа, вие виждате, аз как дипломатично говоря за Турция, за Гърция, за Кипър, аз също имам речни. Много обидно да говоря. Това говориш за госпожа Нинова, цяло си уважение. За просвета, отвори. Пари, корупция, лети там, страшна работа.